Истина е, вече имам напитка. Това е иновативна витаминна вода, която тематично кръстихме Клаш Вит. Искаше ми се да създам нещо полезно, което без огризения да давам на дъщерите си. Стартираме с 3 концепции. Фокус, актив и релакс. Като общото между тях е, че са без грам захар, без консерванти и са пълни с натурални съставки и екстракти. Вкусовете са нещо тотално различно от това, което сте опитвали до момента. Клаш Вит Фокус, например, комбинира горска ягода и лайка, а специално подбраните витамини подпомагат концентрацията и умствената яснота. Идеален е за работа, учене и фокус на ума върху други важни задачи. Втората е Клаш Вит Актив, а вкусът е наистина уникален. Медена круша. Тук имаме цинк в комбинация с витамини, които дават енергия при физическа активност. Последният обаче е най-специален и съм сигурен, че такова нещо до момента не сте пробвали. Клаш Вит Релакс е витаминен студен чай с вкус на мангустин, лимонена трева и екстракт от чай хибискус. Неговата формула с калций и магнезий намаляват стреса и отпускат тялото. Има доста наука за тези напитки и сме се постарали не само вкусовете да са уникални, но и формулата им да работи с тялото ви в определена насоченост. Наистина нямам търпение да ги опитате и ми пишете в коментарите коя от трите ви е любима. Вече са налични по магазините, но и онлайн. Линкче към тях оставям в описанието.